видя това и си казал, окей, тук бих си докарал колата. Да, точно това беше целта. Има някои студия или гаражи, какво се водят. Окей, уж ауто детайлинг, то вътре е бах ти мърсотията. Те вижте го направили като апартамент се едно. Долу имам игли, да се паднали, така че ако намерите някакви странни неща... Всякакви неща сме намерили като почна от презервативи, от храни, дъвки, бомбони. Какво ще ни правите точно? Сега почвам от долу нагоре. Изпирам букета, седалки, врати, тръгвам към таблото, колонки, тавана се чувства по специален начин, не е с екстрактор. Ама той с тавана ще такова? Да, и тавана се изпира. Като се казва автодетайлинг, той важи за всичко, което е вътре. Важи абсолютно всичко, което виждаш, докосваш, всяка една фуга, всеки 1 милиметър трябва да бъде разчиткан, почистен, подсушен, подхранваме пластмаси, подхранваме кожени елементи. Вече съм се постарал повече в копчетата, както си е детайлно. Да, между другото, мен ме дразниха, че имаше такива... Където по принцип не можеш да си го изчистиш сам и на никоя автомивка няма да ти го направят. Помня един ден бях взел такава ключка да за уши да е, такъв дълбаех. Издълбах точно един път и направо се отказах човек. С подръчни материали е трудно. Ти си продал колата да го стартираш това? Да, продадах си колата. Какво продаде, ако не е тайна? 4 имах, 2018, двойка турбо американка. Докато беше в бокса да я ремонтират, един познат ми каза, давай да ти я купувам, да мога да се развиш бизнеса. И направо ми я купи и аз започнах с гаражите. De facto, това е направено с парите от колата. Правим детайлно почистване на автомобили отвътре и отвън, пастиране, полагане на керамично покритие, полагане на различен вид вакса, керамично покритие на стъкла. Абсолютно всичко необходимо да приведем вашия автомобил в нов.